Здравейте, пичове, радвам се да ви видя. Сигурно се чуете, що няма видеа от някъде близо една седмица. Ами, защо имах два провалени клипа, което не знам дали ви харесва. На мен не ми харесва лично. Окей, да няма значение. Снимам този път малко с друг изглед, не знам защо. И какво ще правим днес? Сигурно се чуете какъв този таблет. Еми, какво ще правим днес с него? Гледайте са. Окей, ясно се вижда. Не мога да го отключа по никакъв начин. Също има начин да отключите на дори таблет или телефон или какво там фаблет, ако има нещо такова. По един много прост начин, без наличието на компютър дори. Имайте предвид, че това, което ще ви покажа след малко, можете да тронете някой приятел. Затова внимавайте какво правите. Но това, което трябва да кажа, че този трик не изчиства SD картата. Тоест, ако има някакви неща на SD картата, те няма да бъдат засегнати. Така, изключите вашия апарат. Извинете, това е много тъпа дума, не знам защо. И сега, следете стъпките. Натискате Power бутона заедно с този долния бутон, Home бутона и бутона за увеличаване и намаляване, не знам кой от двата. Ще пробвам и двете копчета. След което пускате Power бутона, обаче продължавате да държите горния бутон за увеличаване на звука и Home бутона. Излиза ли това меню подобно на BIOS, което е доста смотано, което дори не присъства и тъчскрин? И какво трябва да направите? Трябва да почистите таблета, разбира се. Тук вашите контролери са бутона за увеличаване, намаляване на звука и Power бутона за селектиране. Отиваме надолу при Wipe Data Factory Reset, след което трябва да потвърдите, че искате да изчистите цялата дата. Готово, вече само оставате да рестартирате вашия таблет, което е първата опция, разбира се. След рестартирането вашия таблет или там телефон, каквото искате да го наречете, започва да мига, защото е в процес на чистане. Готово, вече се намирате отново в Setup менюто. Вече мисля, че съм ви показал как става това, но нищо не пречи да повторя. Избирате вашия език, аз мисля да избера английски, защото на български е много смотно. След като настроите езика, давате на Next. Тук намирате вашия Wi-Fi, давате да се свърже, след което пак Next. Тук се съгласявате с вашите простотейки, ако искате. Въвеждате вашия акаунт. Тук правилата на Google Services. Скипвате Payment инфото, ако нямате кредитна карта. Тук автоматично ще излезе вашето име, можете да си го промените, за да зависи как искате да се казвате. Samsung акаунти, това вероятно няма да излезе при вас, освен ако нямате Samsung устройство. За накрая цъкате Finish, бум! Няма парола и това е. По време на обработката се ужасих, че не казах чао в този клип, така че чао, ще качвам отново клипове. Това е, какво да кажа друго. Чао!